Разкажете ни нещо за вашия баща. Вие на ранна възраст сте го изгубили, но все пак какви са спомените ви за него? Ами за мен той беше най-завършения, най-могъщия човек, защото както беше много добър и грижовен баща, така беше и много строг баща. Така че за мен той беше 2-3 глави голям човек, гигант. И в човешко отношение за мен той беше най-справедливия, най-точния човек. Това си спомням. Но разбира се, мина време и аз успях да го опозная по друг начин, като направих документален филм и то доста време след като той си отиде. Така че това, което аз носех от дете, то се потвърди, но се и доразви, защото аз не знаех за неща, за неговия начин на работа, за неговия метод. Той не е работил с нас, той е работил с нас като деца, но в професионално отношение аз успях да науча много неща за неговия метод на работа. Липсва ли такъв актьор на българското кино? Според мен да. Просто защото самия начин на подготовка, самия начин на поднасяне на това, което на проблема. Нали? Защото всеки актьор говори за някакъв проблем или разказва някаква история. Но това, което забелязвам последните 20 на години, да не кажа 30, но последните 20-25 години, това е съвсем друг вид изкуство. Това е изкуство на външното проявление на актьора. Не забелязвам толкова дълбоки вътрешни процеси. Разбира се, имаме много добри актьори, те са единици обаче. И като маса, като възпитание, аз гледам много актьорски изпити в ВИТИС. Ми се струва, че нещата са доста променени. Благодаря ви. Бъдете здрав. Благодаря и вие.